Как ще ги издаде сега? Не знам. Са мъчи. Мъчете са. Има теория на счетоводството. Чуеш размислите. Много различно впечатление оставя. Отначало имах резерви, защото според мен не е практично да взимаш неща с дупка на плътна. Ситуацията се променя всяка секунда. В момента навънка е... Това се красиво. Някаква буря са загинали за нашата свобода. 541 или 7 войници и 18 офицери. Зеленчуци, ръбки, всичко става перфектно. Аз искам да седна. Направихте случая. Така не е хубаво. Обаче дървото е сухо така. Стана много интересно. Имаме видеозапис от победната обиколка на шампиона. Тина Търнър, Майкъл Джордан, Пеле, Брук Шилдс, Махатма Ганди, Марсел Пруст, Ембапе, Джони Деп, Владимир Димитров майстора, Морис Равел, Шарл де Гол, Николай Грозни, Джим Кери, Димитър Димов, Джейми Оливър, Славка Калчева, нали? Да. Ал Пачино, Проказо Кореда, Дани Девито, Томас Джеферсън, Петрарка, Сам Фендър, Боб Дилан, Анджело Родел, Боб Рос, Леонардо да Винчи, Леонардо Ди Каприо, Кейт Уинслет, Джордж Клуни, Еронимус Бош, Джей Кей Роулинг, Валдо Бериано, Лил Цасин, Фернандо Магелан, Джозеф Конрад, Юлия Кръстева, Чичолина, Патрик Стюарт, Брус Ли, Христо Ботев, Дейвид Боуи. Това ли? Много е хубаво тук, прохладно. Да, бе, вижда се. Не, Борос на кеф може да кажа. Не просто пише някакви крайни неща, но защото по някакъв начин се дава перспектива или подтиква. Но по-скоро Ти пък много лесно си дават без вайс. Пише good vibes every day.
па, мой па. Всичко ще се оправи, казах аз с увереност, каквато в действителност случва. Какво е това, Нел? Много як вълнен пуловер. Браво. Кора. За студените планински нощи. Защо го? Подрам колеш. Момче, има големата. Добре, след като вече изяснихме всичко, какво ще кажете за още една чаша бяло сухо вино беше, нали? Не, благодаря, трябва да си тръгвам. Какво всичко изясниха? Той пита дали е познал. Това ли беше? Според мен той я кани на среща. Да си се извини. Да, намери си някакви извинения. Уилки си, бе? Да. Добре, хай. И уж. Някога може да бъде, може и да прави. Момчетата с нежно сърце, не бяха ли четки? Ама ако скочат някой... Има човек с... Аз го виждам да е с колело, ама... Снимаме! Бъде! Имаше светкавици. Няколко ще чака да го направим знак. Хлябова от серия Турист. Компили. Те са създадени специално за планинари, туристи, хижари и всички други имащи нужда от вкусен хляб с дълъг срок на годност и без да са използвани консерванти. Тя не е умряла, струва се. Да. Мисля за те, сякаш ти си до мен, сякаш мъничка болка трепя бързо в мен, сякаш искам да плача като малко дете, но сълзи не потичат от очите въобще. Постъпвало е глупаво и безотговорно, без да мисля за болката, която ви причинява. Докато говорех, Пит не извече нито дума. Стоеше до тон колоните и ръката му леко ги докосваше. Говорих дълго и продължих да го правя, дори когато вече... И там може да го правиш. Ще ходиш да му позоруваш, да му готвиш и да кой се прегръш хотел. Може ча да влезе в тази. Ти по гнездо ли се правиш там? Да. Ползваш 4 черни кръща от табла. Ето виж. И аз веднъж на Капана Фест, има там един дед водат на канчета, имаше едно с много хубави рисунки на планини. И много исках си го взема, вече го имах това от Карапеце.
Кажи как му се подмазват да дойде и пак не устоя. Комплотите се оказаха по-силни. Жесто има нещо много интересно. Ясно, защото го сказах. За предишни части на прехода, за предишни преходи, които е правил, за неща, които са му се случвали извън планината и в планината, за хижари, с които се е сблъсквал, с които някой ще се сблъсква също. Това е било по-модернистично такова. И къде ще е еротичният елемент? Минали в някаква хижа с някакво момиче ще се запознае и там ще... Да. Той ще крапе. Но... Да не забравяйте да си поддържате банята, защото ще ви угасне. Тя на дърва ли беше? Всеки си. Окей. Поне дълги синджири съм сложил. Страна, по-давно ли се движи по картите на... Не!